Ако в тази кампания за европейските избори мога да направя едно нещо, то ще бъде да покажа и да припомня на българите, че България не е в периферията на Европейския съюз, а всъщност е в сърцето на Европейския съюз, че ние сме дали много на Европа и на света и има много да даваме. И точно поради тази причина съм тук с Михал Камбарев. Мишо, ще ни разкажеш ли повече за мястото, което се нарича Шипка на Родопите? Мястото, на което се намираме в момента, не е случайно. И решихме да те доведем тук, тъй като то олицетворява родопския дух. Родопския дух е като река. Той може да е много спокоен, но не може да бъде спрян. Това, което се е случило на този връх, водено от полковник Серафимов, всъщност показва именно този родопски дух, какво може да постигне, когато хората са заедно. За целта, която всички хора имат, че колкото и невъзможно да изглежда, тя се случва. И тези хора са удържали победа, която в учебниците е изписана с златни букви. Защото са били заедно, защото са повярвали в невъзможното, защото не са послушали какво им казват властите, а са направили това, което им казва сърцето и това, което е било правилно за тях и за Родопите. Знаеш, на изборите за Европейски парламент се надявам хората да те подкрепят с преференция 107 и бюлетина 14, защото България има твоят глас, който е искрен глас в Европа, който няма да мълчи и който ще защитава нашите позиции.